първата българска новинарска телевизия Европа и предлага 50 емисии новини дневно на всеки 30 минути. над 18 часа на живо всеки ден. Телевизия Европа ви информира първа за всичко най-важно от България, Европа и света. С преки включвания от всички горещи точки, репортерите и кореспондентите ви правят участници в събитията. Гледайте, за да знаете фактите и да сте информирани по-добре и по-рано от другите. Телевизия Европа. При нас новините никога не свършат.